Това е, сега ще извадя свински джуан от нискотемпературно готвене. Ниското температурно готвене се характеризира с ниска температура и висока влажност, което запазва вкуса на месото, сочността и дава даже по-добър рандеман. Изключително удобно е за цели печени меса, в количества да се готвят. Може да се прилага, когато имате сватби, зали за събитие, партита, фирмени, когато дойде време. И така, в момента също така може да се ползва и за нощно готвене. Т.е. стартирам го вечерта, сутринта ме чака готово, ето това, поддържане. Нито изсъхва, нито се пресушава. Ето го и готовия резултат. Използвал съм сондата. Сондата на Рационал е 6 точкова, освен че мери на върха, още 5 точки назад, което прави изключително прецизна в каквото и месо да готвя. Независимо дали ще е аламинутен стек или цял печен бут, било то свински, телешки, дивеч, каквото и да е. Сега стои си тука и изкарвам месцето. Ще го вложа в печения. И веднага след месото излизам от програмата и стартирам моята чабата. И двете програми, и на месото, и на хляба, са от iCooking Suite. Това е интелигентна система за готвене на Рационал. iCooking Suite, това означава, че iCombi Pro, Rational iCombi Pro се адаптира към продукта, ако се налага вдига температура, ако се налага сваля температура, ако се налага вдига влажност, ако се налага намалява. Но, когато си направя моята програма с моя продукт, единственото, което се трябва да направи операторът е да избере продукта и да го стартира, след което няма ангажимент. Следващото е, което ще чуе, е звуковия сигнал и той просто трябва да ги извади, което ни улеснява, защото в следващите примерно 20 минути или както преди малко яки половин час, аз мога да направя количества храна, разнородна, различна, и мога да правя в същото време да работя на трети уред, което всъщност ни дава икономия на персонал. Мога вече самия главен готвач или оператора на дадена кухня може вече да се съсредоточи върху заявка, подобрение на менюто, оптимизация. Rational iCombi Pro и Rational iVario Pro ни дава до 30% по-нисъка консумация на електроенергия, продукти и на хора.